Здравейте и добре дошли отново в моят YouTube канал. Делничен ден е, ние пак сме във Варна и трябва да поработим. Аз в първото си видео казах, но сега отново ще повторя. С мъжът ми работим в сферата на дигиталния маркетинг и днес имаме за задача да създадем малко съдържание за социалните мрежи на Ареон. Мисля, че няма човек, който да не е чувал за ароматизатори Ареон и поне веднъж в живота си да не е използвал техни продукти. На мен са ми много на сърце, просто защото са варненски бранд. Сега ще обърна камерата да ви покажа какво се случва в нашия багажник. Тук винаги е някаква малка лудница. Когато започваш да работиш за себе си, обикновено си представяш, че ще имаш много свободно време, ще можеш да си го разпределяш както на теб би ти било удобно. Нищо общо. Или поне ние изобщо не можем да се настроим на този режим. Ето ги ароматизаторите, или поне част от тях, които сме взели за днес. Ареон имат много разновидности както за дома, така и за автомобилът и по мои скромни проучвания черния кристал е един от най-любимите аромати, поне на българския пазар. Вие използвате ли ароматизатори Ареон у дома или в колата си и кой ви е любимият аромат, ако използвате? Ще се радвам да ми споделите отдолу в коментарите. Минахме много набързо през мола. Имах желание да видя какво има останало от намалените артикули в Ойшо. Аз съм от хората, които обожават Ойшо. Буквално им дебна намаленията. Намалението започва в 7, аз в 7:05 вече съм направила поръчка и сега отново така направих. Но вчера получих мейл, че два от артикулите изобщо няма да ми ги доставят, защото били изчерпани. Други два правят всичко възможно, за да ми ги доставят, каквото и да означава това. И само два продукта са в Пловдив Плаза вече. Когато се приберем, ще отида да ги взема. Та реших да видя дали не съм пропуснала нещо от тук. Ленения панталон, който видяхте, той не е от намаленията. 109 лева му беше цената и беше невероятен, обаче не го взех. Това щеше да ми бъде поредния ленен панталон. Та една вечер искам да го попомисля малко и ако утре все още го искам, ще отида и ще си го купя. Пробвах и разни къси панталонки, които също не бяха от намаленията. Ако чувате мънички стъпчици, имам си тук една приятелка. И си тръгнах само с един продукт. Ето тази горничка, бяла. За първи път си купувам връхна дреха в бяло, особено пък спортна, но тази просто ми заспа. Много ми хареса, материята е мека, приятна. Намалено е от 90 лева на 60. Сега не знам това дали е уникална оферта за този тънък свичър, но все пак на мен ми хареса и си го взех. И това, единствената ми покупка от Ойшо е това. Ще мисля панталона, със сигурност ще го мисля. Ако утре го искам, ще отида и ще го купя. Ако се питате къде съм, това е старата ми детска стая с сестра ми. Деляхме една стая, след като аз заминах за Пловдив, тя си я направи на спалня. И сега вече тя не живее тук, но мама е запазила почти всичко така, както си беше. А това тук е... Сестра ми винаги е била купунджийката от нас двете. Тя и до ден днешен е така. Аз съм била по-смотаничката, по-скучната. И тя тук си е купила една голяма колона и като си идва на село си прави партита. Да ви покажа и каква слънцезащита използваме. Тази на Nux ми е най-любимата слънцезащита за тяло. Уха е невероятно и предпазва много добре. Жоро е бял, всяка година изгаря, но откакто използваме този продукт няма такъв проблем. И за лице съм си взела кремчето на La Roche, просто защото съм си забравила слънцезащитата на Авен, заедно с термалната вода в Пловдив. Между другото, Nux имаха, и казвам имаха, защото не мога никъде да го намеря, още един невероятен продукт слънцезащитен, само че за коса. Миналата година го използвах, едно спрейче, уникално, но не го откривам никъде, така че ако някой от вас го използва и знае къде мога да го намеря, моля ви, оставете ми линк в коментарите, ще съм ви изключително благодарна.
обратно в Пловдив, отиваме към радиото. Трябва да запиша една радиореклама за клиент, с който работим. Аз и друг път съм го правила това. Първия път си спомням, че бях много притеснена. Не за друго, просто защото искам да харесам крайния резултат и най-вече да си харесам говора и дикцията. Не ме разбирайте грешно, нямам нищо против диалектите. Аз самата имам не един, а цели два. Варненския и от вече 12 години живея в Пловдив. Съм прихванала и от пловдивският и когато ги умеша, става чудо. Рядко ми се случва, но понякога подавам. Си спомням, че първия път тон режисьора много ми помогна и научих разни трикчета от него и си ги прилагам и в работата си сега, когато озвучавам видеа за социалните мрежи. Съм си взела най-полезното от записите в радиото. Ще се изненадате на колко много могат да ви научат старите кадри в телевизията и радиото. Хора, срам не срам, ще си призная. От декември месец не съм чела книга. Повече от половин година не съм разгръщала страниците на книга. Това за мен е много нетипично. Аз обичам да чета и то хартиени носители, но последните 6 месеца бяха вау! Много наситени с работа, с емоции, голяма част от които негативни. Юни месец беше един от най-тежките в живота ми, както за мен, така и за цялото ми семейство и четенето остана много на заден план. Но сега смятам да се върна към това ми любимо хоби и преди няколко дни си купих 2 книги. Първата е ето тази. Обречената любов на Ататюрк. От много време искам да прочета любовната история на Димитрина Ковачева и великия Кемал Ататюрк, но не успявах да открия книга, която да я описва. Възможно е да има и аз просто да не съм я намерила. И когато видях тази в книжарницата, нямаше как да не си я купя. Много е увлекателна, преполовила съм я. Разказва ни, освен за любовта между Мити и Кемал, и за едни отдавна отминали времена, от които сигурна съм има какво полезно да си вземем. И другата книга е Смок. Авторът е Ели Лозанова. Аз харесвам книги, които ми разказват за българското село. Книги като Стопанката на Господ, Нямата рече, Бабо, разкажи ми спомен, Смирена и цялата там поредица. Така, например, вижте, за тези се сещам и тази се очертава да е точно такава. Даже когато прочета тези 2 книги, смятам да препрочета Стопанката на Господ, защото първо много я харесвам. Второ, за мен тази книга и 30 пъти да я прочета, пак ще ми е интересна и пак ще открия нещо ново, ще си извадя някаква поука. Общо взето книгата си заслужава. Определено си заслужава или поне това е моето мнение. Вие какви книги четете? Какво четете в момента? Пишете ми отдолу в коментарите, нека да обменим опит. В неделя избягахме от жегите в Пловдив и се скрихме в село Косово. Малко тихо кътче, сгушено в сърцето на Родопите. Тук времето тече по-бавно, въздухът е свеж, а природата просто магия. Спирам да говоря и ви оставям да се насладите на тези прекрасни гледки. Falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down.
Разходихме се из селото, то не е голямо, бързичко се обикаля, много е красиво и изключително спокойно. Отидохме и до църквата. В църквата има и костница. Църквата беше заключена, но в кръчмата има ключ и с удоволствие ще ви отключат, ако искате да влезете и да я разгледате. Сега ще се качим до гастромехана Хаджиевата къща, за да хапнем. Сега ще ви покажа къде паркираме ние и се качваме пеш до ресторанта. Първо, защото пътя не е хубав, второ, защото е много тесен и разминаването става трудно. Но смятам, че е съвсем по силите на всеки нормален човек да се изкачи до къщата, в която се помещава ресторанта. Това е пътят, който ви води до селото. Ние паркираме ето там и по това пътче тук се качваме горе към Хаджиевата къща, която е ето там. Знам, че изглежда далеч, но повярвайте ми, не е толкова далеч и е много приятно да се разходите по кълдаръмените улички. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know. Така, вчера оставих малко разходката ни тук недовършена, но изникнаха непредвидени обстоятелства. Докато обядвахме, видяхме Дим, който идваше от другия край на селото. Сервитьорката в нашия ресторант се обади, мисля, че на момичето, което работи в кръчмата, защото изглеждаше Дима да идва от към тази част на селото. Тя каза, че е възникнал пожар, обадили се на пожарна. Пожарът е в непосредствена близост до селото. Останахме да видим дали ще има необходима някаква помощ. Видяхме, че дойдоха много пожарни, събраха се доброволци. Мисля, че ловната дружинка също се беше доста добре организирала. И не знам дали сте ходили в този район там и конкретно в Косово, но всичко там е косо. Всичко е баири. И пожарникарите, които бяха в горната част на селото, не могат да видят докъде е пожара и на къде отива, а тези, които са в долната част, пак по същия начин, нищо не виждат. Единственият начин да видим докъде е пожара е от птичи поглед, съответно чрез дрон. Имахме късмет, че си носим дрона, вдигнахме го и показахме на пожарникарите и доброволците докъде е стигнал пожара и на къде върви. Към този момент пожарът е овладян, даже мисля, че още вчера, сигурна съм, че още вчера са го овладяли, защото Жоро поддържаше връзка с кмета на Нареченски бани. И цялата тази история ви я разказвам не за да ви кажа какъв невероятен героизъм сме извършили, далеч съм от тази мисъл, а по-скоро да ви призова да бъдете внимателни. Не палете огън в гората, не си изхвърляйте фасовете през прозореца на автомобила, първо защото е невъзпитано и второ защото може да направите страхотни бели. Знаем, че голяма част от пожарите възникват по човешко невнимание, така че бъдете внимателни. Тук мисля да сложа край на това видео, но преди това искам да благодаря на всички, които сте ме последвали. Имам 5 качени видеа и почти 1000 последователя. 1000 човека сте отделили от времето си и гледате моите видеа. Не, много повече ги гледате, ако съдим по статистиката в YouTube, но почти 1000 човека сте ме последвали, което за мен е голямо признание. Знам, че за хората с много последователи това е нищо, но за мен означава много. Благодаря ви, чао и до скоро!